Това е медитация за отваряне към светлината. Ние сме водени от духовната еволюция към по-дълбоко съзнание, към по-високи енергии. И ако се отворим и се освободим от напрежението, съпротивите и усилията, и допуснем тези по-високи енергии да текат в нас, постепенно с времето те ще повишат нашите вибрации. И когато вибрациите ни се повишат, съзнанието ни се разширява към цялостност, към повече от нас самите. Тези нови измерения започват да навлизат все повече и повече в реалността ни и ще можем да ги преживяваме в своето ежедневие, защото съзнанието ни става все по-дълбоко и по-дълбоко. Така че първата стъпка е да поканим светлината в себе си, но за да навлезе, трябва да освободим пространство за нея. Медитацията е освобождаване и допускане, предаване и отдаване на духа. И по време на тази медитация няма значение дали ще седите или ще бъдете легнали. Важното е да бъдете максимално релаксирани и центрирани в себе си. Започнете да вдишвате съзнателно, да издишвате съзнателно през носа. Почувствайте своето физическо тяло. Дайте вътрешната команда, импулса към тялото си да релаксира. И със всяко едно вдишване и издишване усещате как ставате все по-релаксирани и по-спокойни. И започнете като насочите вниманието си към коронната чакра на върха на главата. Почувствайте светлината там. Почувствайте там освобождаване, релаксация, спокойствие. Позволете на това освобождаване да се разшири през цялата ви глава. Това усещане за спокойствие. И оставете всички по-тежки енергии, напрежението, стреса, усилията да паднат под собствената си тежест. Дишайте спокойно и равномерно. Докато все повече и повече от тази специална вибрация на освобождаване се фокусира върху главата ви, върху коронната чакра. И колкото повече освободите, толкова повече светлина ще навлезе през върха на главата.
И сякаш пътувате с вниманието си вътре в главата си и се насочете към лявата й половина, лявото полукълбо. И заедно със своето внимание носите енергията на спокойствие, релаксираност. Позволете и тук цялото напрежение, целият стрес, всички усилия да отпаднат. Оставете всички тежки енергии да се освободят. Докато в същото време позволявате на светлината от коронната чакра да изпълни цялата лява половина на главата. И вдишайте лекотата към дясната половина на главата. Преместете съзнанието си там. И тук оставете усилията и напрежението да паднат под собствената си тежест, да се освободят от вас. Нека всичко излишно, всичко, с което сте натоварили енергийната си система и физическото тяло да отпадне. Дишайте дълбоко и равномерно и продължете своето пътуване в тялото, като се насочите към гърлото. Почувствайте тази област отпред, отзад при гръбнака. И поканете енергията на лекотата, енергията на светлината и спокойствието да я изпълни. Позволете на целия стрес, на всички тежки енергии да отпаднат, да се свлекат от вас, да се освободят. Всички ненужни енергии на думите, целият шум вътре във вас, който сте приели през гърлото, чрез разговорите с другите, целият шум, който сте създали, чрез вътрешната комуникация с самите себе си. Нека във вас да остане само тишината, дълбоката тишина.
Дишайте дълбоко, докато пласт след пласт всички ненужни енергии се свличат под собствената си тежест от гърлото, от врата, от раменете. И продължете, като се насочите към сърцето. Заедно с вашето внимание тук внасяте енергиите на лекотата и светлината, така както текат от коронната ви чакра. И почувствайте как целият стрес и напрежение, всички усилия отпадат от вас. Всички емоции, с които не можете да се справите, всички натрапени отвън емоции, всичко, което сте попили емоционално от другите и от средата около вас, отпада. С всяко едно вдишване и издишване, което правите, енергията в горната половина на тялото ви става все по-лека и свободна. Изпълва ви чистота и невинност. И продължете своето пътуване надолу през тялото, докато стигнете слънчевия сплит. И нека всяко едно чувство на тежест, напрежение, стегнатост да отпадне. Пуснете всички усилия да си отидат от вас, освободете ги. Дишайте дълбоко и равномерно. Пуснете всички свои усилия да станете нещо, да се превърнете в нещо, да си отидат. Необходимо е да знаете, че вие сте цялостни, завършени и перфектни и няма нужда да се стремите към нещо извън това. Вие сте всичко, което трябва да бъдете. Нека всички изкуствени цели на егото, на ума, да си отидат със всяко едно издишване, което правите. С всяко едно вдишване, все повече и повече от светлината, лекотата, енергията на свободата
навлизат във вас до слънчевия сплит. Със всяко едно издишване, всичко, което не сте вие, се освобождава от вас. И потъвате още по-дълбоко в тялото си, достигайки до корема, до чакрата на полярностите под пъпа. И нека и тук цялото напрежение, стреса и усилията да отпаднат под собствената си тежест. Нека да се свлекат от вас. С всяко едно издишване позволете на излишния багаж, на цялата тежест от тази област да отпаднат от вас. И след това насочете вниманието си към основата на гръбнака. Позволете на всички страхове, на най-тежките от вашите емоции и състояния, на гняв, депресия, насилие, да отпаднат от вас, да си отидат. Все повече лекота навлиза във вас. Все повече напрежение се освобождава. И почувствайте как тази вибрация на лекотата, спокойствието, свободата се е разпространила през цялото ви физическо тяло. През целия торс, през ръцете, през краката ви.
и върнете своето внимание към върха на главата, към коронната чакра. С всяко едно вдишване тя се отваря все повече и повече към вечността, към безкрая. И сега съвсем съзнателно ще поканим в себе си светлината и любовта на източника. Съвсем съзнателно ще се отворим за триединната светлина на източника, като започнем с неговите женски аспекти. Вижте, визуализирайте или почувствайте, или просто знайте, ако така е най-лесно за вас, че енергията на Божествената майка започва да навлиза през коронната чакра. Ако сте по-визуални, ще можете да видите тази енергия като нежно синьо и виолетово. Тази енергия е наситена с много състрадание и любов без условия, с дълбоко приемане на това което сте. И тази кристално синя виолетова енергия изпълва всяка една клетка на физическото тяло, всяка една чакра, без всякаква съпротива. Като течна плазма се разпространява навсякъде из вас. И без всякаква съпротива се вкоренява в сърцето и строи във всички посоки от него. С всяко едно вдишване притегляте все повече и повече от любовта и светлината на Божествената майка. С всяко едно издишване позволявате на тази енергия да се разпространи през всичко, което сте. И съвсем скоро съзнанието ви вече не може да различи контурите на физическото тяло. Сякаш загубвате своята форма и съзнанието ви се разширява отвъд нея, през цялото помещение, в което се намирате. И без да прекъсваме връзката с Божествената майка, със своето намерение се свързваме с неутралните аспекти на източника, тази кристално бяла светлина, носеща в себе си много мъдрост, приемане, божествена интелигентност. Позволете на тази енергия на духа
да навлезе във всичко, което сте. И неутралната енергия на източника внася много брилянтност, великолепие в цялата ви система. Насища целия ви ум и емоции със съзнанието на източника. Възстановява, лекува, трансформира цялата ви енергийна система и физическо тяло. И вие продължавате да се разширявате в нейната светлина. И накрая се отваряме за динамичната енергия на мъжката страна на източника, Божествения Отец. И позволяваме на тази кристално-златна енергия да навлезе във всичко, което сме. Позволяваме на енергията на Божествения Отец и на Божествената Майка да се изравнят помежду си. И тези два аспекта от нашето съзнание напълно да се балансират и интегрират, да се слеят в нас. И неутралните аспекти на източника свързват Божествената Майка и Божествения Отец във всеки един енергиен център, във всеки един аспект на нашето съзнание. И мощният поток от светлина от източника се разширява все повече и повече. И вие чувствате и усещате, преживявате, че не сте затворени в своето физическо тяло повече, а че вие сте тази светлина, която се излъчва във всички посоки
и че всъщност тази светлина съдържа в себе си вашето физическо тяло, а не обратното. И без да отваряте очи, леко раздвижете пръстите на краката, усещайки ги, че плуват в тази светлина. Пръстите на ръцете. Леко завъртете глава наляво и надясно, усещайки как с това движение все повече от енергията на източника навлиза в клетките ви. И вие си припомняте все повече и повече, че не сте формата, не сте тялото, а безкрайното съзнание, безкрайната светлина, дълбоката любов. И поемете няколко дълбоки дъха, осъзнавайки физическата реалност около вас. Внимателно се раздвижете и бавно отворете очи. Помнете, че ще внесете тази светлина във всяко едно нещо, което правите. Знайте, че ще внесете тази светлина в отношенията си с другите,